Кой звъни толкова рано от събота, бе? Що не ми списаха баряна още от началото? Майката. Не са някакви пръскалачи. Крем здраве. Дявол. То сне. Пак ли ти е говнар? Забравя си да спиш, капчето, Майя. Няма ги. Забравих как се казват. Как ще забравиш капчето, как се казва? Пиш го от 12 години. Напих се. Ами като не си съм напушил, пак добре, пак добре. Така е честно, не съм сигурен. Виж, пич, много ми се иска да ти обърна внимание, тъй като съм много мъд човек. Ама той нещо тук си въобразява, че е поел 10 кг мексиканска храна. Тъй, че ме извиняваш. Какъв този на тебе? Прекрасно, идеално, страхотно, неземно. Като изключим миризмата и снимка мултипартия, ако искаш. Не благодаря. Така си и мисля. Абе ти какво слова в тази чаша? Значи, като се ме преди, че още си жив, за да добавя този факт, между другото много ме разочарова. Явно, докато съм коконясал вчера, съм избрал някаква лека комбинация между отрови, спокойно и алкохоля. Не разгледай за това. Те така грозен. Ще търся тия хапчета сега, но информацията е... Аз забравих, че иззирвам една обувка. Направено във Виетнам. Оригинална гигимент. Чакай, още съм шокиран, че мога да четеш почти. Да, иначе в Виетнам са явно, щом пише. Така пише, поне на английски. Четето. Да приемем, че цял ден пак си до мене. Ами поне докато не си спиш хапчетата. Значи, по мои изчисления, маячка време. И мамина бабец, как да не го дешиш с кеф, бе. Тук на видение му трябва яки ли пък сега, бе? Ами на мен ме е студено. Както да е. Привет отново. Сети за лекарство. Няма да е с много благоприятен ефект за теб. Би ли писна, човек?
Не, точно. За толкова много време беше и разбата да говорим за разнообразие. Оставя. Бих ти обърнал внимание, брат, ама имам компания. Но. Че как може да имаш твоя по география? Не се сещаш, бях на един чин с теб няколко години. Тъй, че не знаех на кой свят съм, камо ли да знам къде да извира река Тундра. Че, какво правиш, бе? Топят се ръцете, не виждаш? Нормално, студено. Да, разбрах. Още малко работа. Ще трябва. Ще го караш на истински бездом. Ето. Знаеш, се бавиш още на ушите много важно, бати. Чакай малко, бе. Аз съм на телефон, кой иска? Гледай. Ще се чудя. Знаеш какво, майна? Ще намеря лекарствата. Чакай, бе, кичка, чакай, бе, къде бе сме стърнал пак? Слушай сега, виж сега, тук има един зеленчуков магазин. Вегетарианец си и мога да ти купя зеленце, маслинки, чушчици. Ай бе, чекай, стига, лекарства глупости. Лекарства значи смърт, равни са. Виж какво ще кажа. Организъм, няма лекарства. Та-да! Организъм, няма лекарства. Да-да! Що е толкова тихо, че? Да видим. Да съм се тървал. Върна се. Пак да виж. Човек, слава Богу, че никой друг не те вижда освен. Видение, чорт не е. Прекрасно неземно. Кажи. На вашето внимание, локва. Ще бъдете ли моето послушно килимче, да се потурнете, за да мога да мина безпрепятствено. Като гледам, ще спестиш пари от химическото. За виетнамските си боклици. Прав си, айде да знам. Пропусна, брат. Както иска. Не. Абе, брат, знам, че си издухан напоследък много, ама чак пък разходки из морската. Не знам, що си мисли, че се разхождаме, брат. Смисъл, ние отиваме към лудницата, ако ги забеляза. Обаче, току-що преживях един нервен срив вътрешно. Знаеш ли що? Видиш ли тия огради? Беги. Бели. Ама огради. Знаеш какво означава това? Означава, че днеска сме събота. Означава, че не мога да вляза в лудницата. Да се видя с личния си лекар. А знаеш ли това какво означава? Че ще ма так пише още малко. Добре. Какво става го пише във вестите, мълчо? Радвам се, че се присъедини към мен отново. Не е хубава гледка, а? Идеално. Сега. Искам да поговорим за вчера.
какво да чу? За вчера, за това, което направи. Добре, доста неща направих вчера. Като, например, посетих туалетната, хапнах, измих се, отидах на разходка. Добре, остегите с глупости. Искам на едно нещо специално доста да направи. Неща, да, Специално слушам. нещо. Ти кажи де. Специалното е, Да. че се напих и не знаем как съм се прибрал. Преди това, кога? Преди да се прибереш, да легнеш, да спиш. Какво направи? Отиди в Вървял туалетната. съм, дишал съм. Не, отиди в туалета да си измиш ръце. Защото бяха и сапани. Знаеш с какво бяха и сапани, а? Напомни ми. Не е това, което аз си мисля, нали? Не, изобщо. Червено, не бяло. Вино? Не. Не е вино? Не. Лютеница? Близко, ма не. Не знам. Ти ще ми подскажеш. С... Кръв? Да. Каква? човешка. Добре, пребил съм се някъде, какво? Май по-лошо, не мислиш? Чакай сега, да не намекваш, че съм направил нещо. Да, нещо На гадно. някого. На някого, да. Гадно. Гадно. И глупости, аз не помня. Точно това е, че не помниш. Не трябва да помниш. Честно казвам, имам някакво странно чувство. Какво беше то, а? Стиса бе, размърдай с малко мозъка къде е. Сега, честно, хрумна ме една по-вдъхновяваща идея от това да седя и да слушам как индивид, който съществува само в моята глава, ме обвинява в убийство. И тя е следната, ще кажа, ще отида в една аптека и ще взема неограничени количества аспирин, парацетамол и валериан. Ще ги изсипя всички в един басейн и ще вляза да се отдавя в него. Приятен ден! Абе, кичка. Замисли се, бе, човек. Един ден беше светло, не, изведнъж тъмно. Може да са минали часове, години, дни, месеци, векове и да е станало нещо, не разбира се. Може просто да съм пушил трева. А може и... Да, това го направи, това го направи. Помня, че го направи. Ама направи нещо друго, нали ти казвам. Добре, дай малко повече аргументация и може би ще се опитам да те слушам. Добре, директно казвам, уби човек. Кой човек? Кога? Къде? Защо не го помням? Това е защо го помниш. Ти ще кажеш. Човек, ай пискача, че ми омръзне и да се маха вече. Значи сега, имаш златна възможност. Аз хапчета ще ги изпия така иначе. Обаче, повярвай ми. Ти бял свят скоро няма да видиш. Скоро ние двамата няма да комуникираме. По-добре, омръзна ми от Ще теб. складирам цялата къща на 5 метра. Винаги. Ще има валериан и уни тъпо лекарство, което не мога да се сетя името му сега и трябва да го намеря. Тъй, че казвай, каквото имаш да казваш. Това ти е последната възможност. Довиждане. Ами, вързан съм за теб. Каза довиждане. Ами да, казах, ама имам договор. Съм вързан за теб. Тъй, че, ай. И ти кажа, че аз имам договор да ти чупят зъбите, ще ми повярваш ли? Не. Предния път, като се пробвах, това ми мина ръката точно пред тебе и си удари го в ръката в някакъв циган. Точно. Дете във фармацевта, те. И дай така е. А, кое беше моето лекарство? Любимото ми симптомче на делирам. Как се е, любов? И сега се подмазваш да изчезна, а? Май имаш проблем с хапчетата някакъв, а?
колко да е проблем, и преди съм имал този проблем. Автоматично става, вече виж как се забавлявам. Кое е лекарство сега? Лекарството. Лекарството. Абе, избери едно лекарство, бе. Избери едно. Кое ще да е това? Веднъж се живее. Видение е моя любим и обичана. Така че на здраве. Така става, пичи. Как се разсетил вече, не съм ти войчил, свети Петър или Хесусчо. Добре дошъл, Фада. Какво дам хая, бе? Жан Горданър. Какво искаш? Стена. Не, няма смисъл. Ти го направи този път, бе. Да, този път го хванахме. Айде, снимаме. Знаеш, че... Снимаме. Може по-така открит. Не, между другото, мога да няма нужда от зум, и тук съм седнал да се оправя. Да правим се. Няма се. Снимаме. Изведнъж да виждам газа на бугарите. Върнах са копега нещастно.